Подари на уеба започва! С най-новия хит сред инфлуенсърите. Всички са тук. Ние сме тук сред звезди. Но важно! Най-новите тарикати на пътя. Тука има, тука нема Белене. Този, който ще го направи, ще си заличи България от картата завинаги. Една година труд съм положил, за да може да построиме тази централа. Три, две, едно, старт! Здравейте, скъпи лайкаджи! Да живее, господари на уеба! Включваме се директно от градината на библиотеката. Once upon a time библиотеката. Once upon a time библиотеката. Що? Щото ни кефи. И щото тук има много какво да се чете. Макар че още ми търни главата, още от това четене вътре в бара. Ами ние четохме до 7 сутринта. Обаче в уеба можем да си правим каквото си поискаме и да се включваме откъдето си щем. Ключ! Едно кафенце без захар. Ма, що па да не му сипем едно коняче? Снимаме вече, малко се съсредоточи. Виждам, че сервитьорката е много сладка. Е, затова си го поръчах без захар, бе. Какво му трябва на човек? Хубаво кафе, красива градина и някой, с който заедно да посрещнете есента по тюрган. Изключително тъпа свалка. Освен това, тази есен юрган няма да ти трябва, защото предизборната жега ще е голяма. Направо касапница, но най-ожесточена ще е битката за София. Как? Ожесточена не знам, но се очертава доста руса, филирана и много фъш-фъш. Още в старта на надпреварата за кмет на София, кампанията вече взе да убира връхчетата. На мисълта! Работният ден започна за омбудсмана ударно, още преди да е посетила фризьора си и се наложи да посети Пирогов заради катастрофа. Кога разбрахте, че точно с тази ваша клиентка се случва инцидент? Никато не дойде. Ей, добре, че журналистите потърсиха за коментар фризьорката на Майя Манолова. Ами, премиерът като им обра микрофоните, за да не задават въпроси, какво да правят хората? Да, бе. Където и когото може. Не го питат. Кога разбрахте, че точно с тази ваша клиентка се случва инцидент? Никато не дойде. Явно фризьорската тема се очертава да е основна в кампанията на двете претендентки за София. Фъш-фъш да си правят? Каби да. Няма графа, няма инфраструктура, няма кой взима обществените поръчки. Има само прически. О, това е само пикът на журнализъма, Мария. Да ви кажа, аз никак не харесвам работата на стилист Капанов и неговите фризьори. Ще му обидиш. Ами да, вие не ползвате фризьор, то е видно. Но е очевидно, че Майя Манолова и Йорданка Фандъкова ходят при общ фризьор, стая прическа тип усещане за кметица. Фъш-фъш. Ами, явно майчето копира прическата на Данчето, за да се промъкне по-лесно в кметството. Като две капки! Кмет на София! Абе, аз направо се обърках. Кой и какво ще си изберем? Прав си, сложно е. А ние като нация винаги сме предпочитали простите решения. Прическата ми е толкова елементарна, че като я хвана с машинката и се правим сам. Абсолютно! И само трябва да ми помогне да си оберем врата. Не знам дали сега на изборите ще ни стрижат или ще ни обират врата, но едно е сигурно. Накрая винаги си плащаме. За това е казано, Ненчо. По прическите им ще ги познаем. Мария, що не си направиш ти една такава прическа? Веднага ставаш кметица. Тук от ушенците. От ушенците. Фъш-фъш да си правят. Мария, като те видях между Фандъкова и Манолова, знаеш какво? Избирам теб. А как ме? Имаш страхотен подходящ цвят, освен това имаш и необходимото фъш-фъш. Всичко ми е фъш-фъш. Аз само се чудя защо жените в ГЕРБ не ходят на фризьор при Бойко Борисов. Той от толкова рязане на лентички е станал изключителен професионалист с ножицата. Много като тебе вече плакаха. Аз не знам, но жените от ГЕРБ да не вземат да попаднат на финансовия министър, защото той не реже. Той направо скуби, скуби. Да видим, имаше ли скубане и на протестите, които предизвика единствената фигура, достойна за главен прокурор на България, поне според Висшия съдебен съвет. Висшия. А, така, браво. Поредният протест в София, повече утвърдена традиция, имаше и своя контрапротест. Но за пръв път в историята видяхме нов модел протестиращи. Едновременно за и против. Знаете ли защо сте тук? За какво сте тук? О, Гешев. За какво? Гешев. О, Гешев. Закона за Гешев. Да, закон за Гешев. За Гешев. За Гешев, да. Ай, мислете сега, цел ден. За какво сте тук? О, Гешев. За какво? Гешев. О, Гешев. Закона за Гешев. Да, закон за Гешев. За Гешев. За Гешев, да. Аз закона за Гешен не съм го чувала, ама голяма.
работа. Важното е да върви парата. Защо? Защо сте тук? Бъсъра, да не върви по 20 лева. Не ги обичам. Кой ви даде 20 лева? Обичам и го. Гешев им даде. Те обичат и искат и Гешен, и Гешев. Ама на плакатите им пише, че е расист. Освен ако аз не мога да чета правилно. Не мога да ги разбера. Какво пише тук? Ей, Гешев! Радост! Какво пише тук? Ей, Гешев! Радост! Аха! Радост пишело! Ей, на това му се вика универсален протестиращ. В сърцето си е с Гешев. Обичаме го! Гешев им даде! В ръцете си е против. Това не е правилно! Даде 20 лева. Обичаме го! Гешев им даде! Какво пише тук? Ей, Гешев! Радост! Ето му те! Предлагаме следващия път 20 лева да вървят с по-ясни инструкции. Гешев! Кандидата получава и широка обществена подкрепа. Гешев! Радост! Чак ми се допротестирах. А на мен ми се контрадопротирст. Тебе ти се кой? Контрадопротестира. Контра. Но на самите граждани искаме да напомним, че най-добрият граждански контрол се извършва кога, Мария? По време на избори. Искаш ли, Ненчо, да оставим малко тая политика настрани? Не мога, аз без политика не мога да живя. Моля се, че ми се наложи това да се изкъпа след малко, за да продължа. Освен това, уеба има нова звезда. Да не кажа направо, звездичка на име Нина. Чига бе, уеба е голям, скъпо уебари и звездички джебнат от всякъде. Брико, ти си голяма звездичка, ма. Нереална, звездички, я ела ти дома огрееш. Ненчо, вече сме в нета и трябва да се учим от големите инфлуенсъри. Гледай! Здравейте от нас! Че здравей! Вече сме в Сен-Тропе. Тук е уникално. Наистина заслужава си Азиз да дойде да прави песен. Вижте колко къде е хубаво. Да. Добре, Дема, тия не са ми познати. Хубава работа! Това са Боби Манекена и жена му Нина. Инстаграм сензация! Мякът от всякакви луксозни дестинации. Пили, ела да покажем наистина магазините. Да покажем Сен-Тропето. Ой, Пили, коста е? Де учила, че с пиленцето? Да покажем Сен-Тропето. Но вие сте от село. Всички сме от село. Последния модел е Rolls-Royce. 2019 Phantom. Спиринцето. Направо се разцепим, човек! Звездичките, да. Звездичките са тук. И ние сме тук сред звездите. Спиринцето под звездичките! Ще са пръсна! Тъй с тази звездичка в интернетчето! Просто са великолепни, Мария. Новите български аристократи са това. Ние сме международни газари. По Монте Карло. Международни газари. Тотален респект, хора. Чакай, стой малко. Сега погледнах нейния инстаграм. Те наскоро са се оженили. Колко романтично. Ай, честито. Здравей, човек от нас. Прав такъв мазен разкош. Скоро не съм виждал. Вече сме готови. Следното приготовление. Ръката е уникална. Крима също. Косата топ. Топ. Уникално. Много добре. Супер, топ. Топ е, човек. Бомба. Хубаве? Как няма да е бомба? Едни... Международни газари. Винаги трябва да гонят най-доброто. А когато искаш най-доброто, как да не извикаш Николай Бареков за кум на сватба? Ай, честито! Аз получих за първи път покана да бъде кум на сватба. Приех. Един такъв човек, силен, авторитетен, който винаги ще ти помогне. Яшко ме пи на тебе рет. Честито на Нина и Боби Манекена. Повече такива семейства за пример трябва да има. Интелигентни, финни, взискателни естети и много, много добър вкус. Станък слух, Мария. Само за най-изискана класика. Ох, майко. Ей, качева намерих бе! Много добра, Пили. Много редно си. Крайна сметка, важното е, че знаят на къде отиват в този живот. Люпе, къде си, брат ми? Умунакова. Умунакова. И всичко правят с любов. Чига е, човек? Какво обичате? Не бъде, обичам. Обичам. Време ли?
Ау, си зикли съм лящите ви, бе! Стоп! Браво, Пили! Бомба си, Пили! Си истински международен газар, Пили! Номер едно, топ, Пили си на Сан-Тропето, Пили! Пилим си, след малко така, че вам на Ройс Ройсчето и винага ти прави едно кръгче. Ти, Пили, внимай как караш той Ройс Ройсче да ни попадне в тарикат парадчето на господарчето на лепчето. Що, Пили, не ми пука за това нещо, защото ние да сме пили, пак сме пили. Пили, ела да ни видят тук хората, къде дай, сме. Дай, са... Ти постна ли от към, а? У Инстаграма ли сме? Няма, ще ходим ли на Пили Плейна на Барселоната? Пили, къде така еш там отивам с тебе на края на гората, отивам с тебе да знаеш. Къде така еш? Пили, супер смешно. На всякъде искам да штракнем, Пили. Чай се оправя малко, чай се оправя. Топ, сип. Тарикат парад започва с един кисел газар. Кисела ба газар? Тариката се престроява опасно, без дистанция, без мигач и явно без да му пука. Безуек, ти не си ли чувал, че мигача харчи ток, а? Регистрационния номер на тариката е СВ7053КС. Продължаваме се на клета пешеходна пътека в столичния квартал Люлин. Виждаме да пресичат две деца. От другата страна пресича жена, а отдясно се включва наглец с джип. Истински бик на корида, Зоек! Само дето пешеходците гледай, не знаят, че са бикоборци. И също както при биковете, червеното направо го кара да се втурне напред. Регистрационен номер СВ3293МТ. А друг наш зрител ни изпрати видео, на което се вижда как паяк на градска мобилност прави забранен ляв завой. Не спазва знак Г4, а именно движение само направо и надясно. И минава на късно есенно жълто. И забележи, вдигнал е неправилно паркирал автомобил, Зоек. Разбираш ли, това вече е тарикат върху тариката. Регистрационен номер СВ4796МН. Тарикат парад завършва с един, бих казал, безподобен наглец. Но, за съжаление, има много подобни на него. Наш зрител, колоездач, кара по велоалеята на булевард Дондуков в София. И докато всички бала ми чакат червеното, един тарикат влиза в велоалеята и си се нарежда най-отпред. Понеже само той бърза. Понеже само той има работа. Регистрационният му номер е СА6447СР. А ако толкова му е зор да кара на велоалеята, имам едно старо балканче. Мога да му го дам. Честито на всички попаднали и днес в рубриката ни Тарикат парад! А ако и ти си тарикат на пътя, огледай се за най-близката камера, защото... Се видиш, пич, в господари на ефира, да знаеш! Скъпи приятели, сигурно си спомняте убийственото изпреварване на Ей този левен. След нашия сигнал, МВР са хванали нарушителя. 22-годишен мъж от Варна. И то без документи и гражданска отговорност. Написани са му два акта. Един за това, че е бил нередовен. И втори за изпреварването, показано в тарикат парад. Също така колата му е спряна от движение. Поздравяваме МВР Варна. А вие продължавайте да ни пращате сигнали, за да помогнем на още джигити да изгубят книжките си. Тарикати, много нещо в тази държава, бе. Ало, майсторчетата, изтрепахме се по тия пътища. Аз знам, че вие сте най-големите шофьори и най-хитрите тарикатчета. Обаче, ако може и ние да се движим по вашите лични булеварди, аз обещам, че няма да пречим. Вие притесняваш ме, така да се разлю...
А вие продължавайте да ни изпращате всякакви безумици, които сте заснели по пътищата, защото, както виждаме, можело и да има резултат. Можело, когато полицията има желание да действа. Защото тя, по принцип, полицията много иска да действа. Обаче понякога няма желание. Няма место. Желанието нещо е. Няма желание. Мария, ти не си ли забелязала, че полицията ни е малко като премиер? Значи ту има желание, ту няма желание, ту после пак го има. Особено като стане въпрос за строителството на АЕЦ Белене. Аба! Започната още при Тодор Живков, АЕЦ Белене пренесе мощностите си и при управлението на Бойко Борисов и вече 9 години му създава въртел. Их, знаех си! Еми въртел, защото от 2010 година премиерът Борисов върти, че централата ту ще я има, ту ще я няма. Пролета на 2010. Последните, които ми интересуват, какво ще кажа Станишев и Орешарски? Хайде! Къде си им 4 милиарда излишъци? В коя инфраструктура и в какво? В Белене. А, в ония гьол, да. Гьол? Един гьол. Какво ще правим с този гьол, впрочем? Какво ще правим? Нищо. Още есента на същата година обаче. От едно нищо, гьолът стана нещо. Верно ли? Плюс европейски инвеститори. Имаме най-вероятно тук до месец, че ги обявиме. Че не е лошо. Нека първо те да дойдат. Нека, че Белене продължава. Разбира се. Ние ще го направим на европейски проект. Не, много е важно. Защото ако не го направим, Турция прави 4 реактора. Ами! Никой няма право да ви спира. Знам. Който ви спира, значи той нещо не е разбрал от нови икономически подходи. А метода на подхода се определи от една скромна по-руски визита с походила ни същата година. По атомната централа Белене, това, което се договорихме, експертите да продължат работата си. Добре! За да имаме най-евтината и най-същото време надежна централа в Европа, защо не и в света. Ау, чудесно! И за да му е сигурна централата, премиерът дори разчувства другаря Путин с подарък – българска собака. Защото нашия премиер е мъдър и знае – храни собака, да не те лае. През 2011 обаче, изненадващо Белене се превърна пак в... Един гьол! Заварих един гьол! И още гьол. Какво ви кажа? От 2006 до 2009 сте направили един гьол. Ходи си го снима. Снимка с гьола нема, но имаше референдум за него. Или по-скоро усещане за референдум. Защото допитването се оказа невалидно поради нежелаещи да гласуват. Ами то с тая агитация на човек му се изпарява желанието, като вода от гьол край Белене. На тебе мед ти капе на сърцето да омаловажаваш успехите на нашето управление. И ако вие искате неделя да строите АЕЦ Белене, трябва да ми кажете откъде 22 милиарда, 23... А, защо ме мръчат? Ще извадя. Който отиде да гласува с да, трябва да каже откъде ще вземат тя 23 милиарда. Но освен тежките суми, срещу централата се извади и козът за едно тройно ядрено проклятие. Ако беше, повтарям, тази централа изгодна, тройната коалиция вече да е стигнала 15-я метър от нея. Този, който ще го направи, ще си заличи България от картата завинаги. Тежки думи. Но дойде 2018-та и икономическия форум за Западните Балкани, където задуха атомният вятър на промяната. Днеска ми дойде на идеята, че това би било за нашата АЕЦ Белене едно прекрасно решение с европейско финансиране, с акционери всички нас. Коста тук. Това би било за нашата АЕЦ Белене едно прекрасно решение. О Боже, няма срам, драги родители. С европейско финансиране, с акционери. Няма срам. Всички нас. Такова чудо до сега не съм виждал. Защото в България ние имаме два платени. Плащате. Таратанци плащат. Докарани в България нови ядрени реактори. Платили сме ги 4 милиарда и стоят в кашоните. Ако знаете само колко пари струвате вие на държавата. За такава богата държава, какво са няколко милиарда? Как? Пак и доказваме, че пъргаво може да преобръщаме курса. Премиерът Бойко Борисов съобщи, че до седмици правителството ще внесе в парламента предложение проектът за втора атомна да бъде размразен. Започваме солидно да изпълняваме планово. И така по план, през лятото на 2019-та, запорът над Понедьолта се вдигна и вниманието към централата се повиши резко. Една година труд съм положил, за да докарам едновременно французи, германци, американци и руснаци
на българските реактори, за да може да построиме тази централа. Е, къде Росене, гледай, как се работи, градивно. Защото след 10 години 5 и 6 реактор приключват своята дейност. И тогава ще виснеме само на кюмура, на въглища. Толкова пушек се вдига от такава перспектива, че премиерът направо ще се задуши от любов към Белене. Ама небето ми са международните енергийни сили, Мария. За 6 години могат от... Този, който ще го направи, ще си заличи България от картата за винаги. Да се завъртят така, че да стигнат чак до... Една година труд съм положил, за да може да построиме тази централа. Ей, това е големия политик. Да умее да ги усеща нещата. И най-вече, да умее да усеща на къде духат вятъра големите в политиката. Ето на днеска действайте. Но моля отговорно. Действам, че го строим аз, Белене. И кълзката, дай се кът горите да мозат топлат хората, защото некой си бил казал, че му било скъп. Няма такова нещо. Хелло, Тръмпи, how are you? Of course, бе, my friend. Айде, бай. Значи днеска ми дойде на идеята, че нищо няма да строиме от този гьол. От този гьол, който си го е копал на времето от този гьол, сега да ой си пусне там червеноперки и да си ги снима след. А, значи, докато вие двамата, тримата или колкото сте там се разберете, аз като една истинска уебърка изрових ето този вайрал от уеба. Ало, ну Вова, да, ну разбирай, ну погоди, ай. Значи днеска па ми дойде на идеята, че естествено, че строиме. Не мога да оставиме ние пенсионери да си топлят супите на това на кибрите ни клечки. Нема как, защото някой си бил казал там нещо. Затова ще си строиме, няма да си строиме. Така, прав си. Ти винаги си прав. И винаги съм прав, естествено. Дори когато, така, ако искаш да пускаш там вайрала... Искаш ли? Какво? Ти искаш ли? Аз стига барбурила и ти имам. Искаш ли, не искаш ли? Ако искам, ще го пусна. Ако не, няма го пусна. Ще го пуснем, когато кажа аз. Или някой друг. Това бразилско семейство тече молитвата преди вечеря и всички участват в нея с голямо усърдие. Особено най-малкият член. Миличкият. Този по-скоро участва в тайната вечеря. Амен. Ето още едни сладури с голям апетит, които обаче са подложени на фитнес процедури за отслабване. Нищо не разбираш. Това е за да им се стръска и да им слегне храната. Ей, така изглеждах и аз, Мария, след като баба ме почерпи с малеби. Едно сладко. А този юнак вече е намерил решение на проблема с пластмасата, защото използва само биошпатули. Е, ви гледай, бе, Мария, отлично решение. И така всеки път сладоледът ще е с различен вкус. Зависи само къде ти е бил крака преди това. Да, толкова е вкусно, че води до пристрастяване. Иде ми да си оближа пръстите на краката. Представям ви универсалния еко-био невероятен уред кракилица. Прекрасен е. Стига да стигнете устата си, без да се сецнете. Дай, още може. Дай, смело. Стига да не се сецнете завинаги. Нали? Твоята специално кракилица ли беше? Твоята специално кракилица хич не е еко, ама карай. Скъпи приятели, нашите репортери са вече онлайн и очакват вашите сигнали за всякакви нередности, измами и корупция на господари.com. И за финал, ние от Господари на уеба искаме да се разграничим от грозната атака, която се осъществи в една наричаща себе си медия, срещу един от кандидатите за кмет на столицата. За нас това е абсолютно неморален акт, който няма нищо общо с журналистиката. Така е. А вие, коментвайте, лайквайте, шервайте и се тагвайте, казвай ги бе, в нашите Instagram и YouTube чанали. А, госпожице, ако може сметката и долу да си запишете телефон. Благодарим за гостоприемството в страхотната градина на Клуб One Upon a Time библиотека. Следващия епизод на Господари на уеба ще бъде хостван и инфлуенсван. Боже, къде отиде този хубав наш език? От невероятните вайрали, влогъри и уебаджи, лайф куча, лайф коча, как беше? Колча. И това казах. Лайф коча Рачков и белия хакер Суе. А до тогава, нека 4G-то, 5G-то и светия Wi-Fi.
бъдат с вас. Ние ви лайкваме. Лайквайте ни и вие. А една масичка за петък вечерта ще може ли? А, ще може. И за събота направо. Преспивам. Не съм на игра. Той спи, бе. Той няма да спи. Кой ще спи? Не съм. Чакай, че ми... Чакай, малко. Трябва да свърши малко държавна работа. Ало? Hello, Trump и high five. Дай ти казах 300... 100 times ти го казах вече. Нема строиме нищо от този гьол. Той си един пиц гьол. То човек как си тига крака така? То не става да се отдавиш у него. Камо ли да... Не лейк, гьол ти казах. Просто пиц гьол. Това е.